Денят на народните будители е общо български празник, ознаменуващ делото на българските просветители, книжовници, революционери и свети будители на възраждащия се национален дух, стремеж към образование и книжовност. Отбелязва се ежегодно с факелни шествия на 1 ноември и е официален празник в Република България. През 1945 г. честването на празника е отменено от комунистическия режим. След дълго прекъсване с закон за допълнение на Кодекса на труда, приет от 36-тото Народно събрание, на 28 октомври 1992 г. се възобновява традицията на празника. 1 ноември официално е обявен за Ден на народните будители и неприсъствен ден за всички учебни заведения в страната. От 1991 г. Съюзът на учените в България отбелязва Деня на народните будители и като Ден на българската наука. С решение на Съюза на българските журналисти този ден става и Ден на българската журналистика. Свети Паисий Хилендарски, български народен будител и автор на история славянобългарская. Той описва историята на българския народ и събужда патриотични и борчески пориви у сънародниците си. Книгата представлява повик към българите за национално осъзнаване и борба против поробителите. История славянобългарска се предава и приписва от българския народ като свещена реликва. О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са били славни и прочути по цялата земя и много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци? От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе. Първо те са имали патриарх. Първо те са се кръстили. Най-много земя те завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани и първите славянски светци и просияли от българския род и език, както и за това подредих, написах в тая история, казва Паисий Хилендарски. Софроний Врачански е български епископ и народен будител. Поп Стойко Владиславов, роден през 1739 г., приел по-късно името Софроний Врачански, е роден в Котел в семейството на търговец на добитък. Учи в килийно училище в родния си град по славянски и гръцки черковни книги. През 1762 е ръкоположен за духовник. Работи като учител и книжовник в Котел. Отец Паисий му показва история славянобългарская, от която той прави първия препис, известен като Софрониев препис. Затова се трудя и аз сега, денем и нощем, да напиша няколко книги на нашия български език. Та ако не е възможно да им го кажа с устата си, да чуят от мене грешния някое полезно поучение, да прочетат писанията ми и да ги използват, и за мене недостойния. Бога да молят невежеството ми да поправи и потрудилия се с прошка да здоби. Същото ние сърдечно и на вас желаем, казва Софроний Врачански. Неофит Рилски е български монах, учител и художник. Роден е през 1793 г. в Банско. Светското му име е Никола Поп Петров Бенин. Работи като учител. Издава българска граматика, таблици взаимоучителни, словар греко-славянски. През 1836 г. създава първия български глобус. Стига толкова спавание,
що е спала България доволни векови, казва Неофит Рилски. Петър Хаджиберович Берон е български просветител, учен, енциклопедист, педагог, философ, лекар и естественик. Роден около 1795 г. в Котел, владее 9 езика, издава буквар с различни поучения или така нареченият рибен буквар. Наречен така заради изобразения на корицата Делфин. Това е първият български буквар и е издаден в Букурещ. Когато изперво видео по другите страни, че децата начеват да четат книги, написани по техния език, познах колко зле струват по нас учителите и колко напразни мъки теглят горките деца, защото като преминат младостта си в школото, с толкова страх и трепение, излязат и не знаят барем името си да напишат, нито да си сметат, щото вземат и дават, ами по докените, ако им се случи, понаучават се малко нещо, са думите на доктор Петър Берон. Георги Раковски, истинското му име е Съби Стойков Попович и е роден в град Котел. Работи като учител, включва се в народната борба. За да заблуди полицията, се преименува на Георги Раковски. Съставя план за освобождението на България. Създава първата българска легия през 1862 година. Той е организатор на национално-освободителното движение в България и е негов ръководител през първите 10 години. Млади юноши, ви поколение днешно, България от вас чака в пъприще славно, ви да внидите сговорно, племе удрете лъжепророка, знаме назийски долу да падне ниско лъва, да вдигнете венчана, муро да се привикнете и ви високо. Живи България, пак славна, са думите на Георги Раковски. Иван Минчов Вазов е класически български писател, академик, смятан за патриарх на българската литература. Вазовото творчество е отражение на две исторически епохи – Възраждането и след освобожденческа България. Министър е на образованието от 7 септември 1897 година до 30 януари 1899 година от Народната партия. Васил Иванов Кунчев, роден през 1837 и починал през 1873 година, е български революционер и национален герой. Основател е на вътрешна революционна организация и на Българския революционен централен комитет. Известен е и като апостола на свободата, заради организирането и разработването на стратегията за освобождаване на България от османско иго. Неговата мечта е чиста и свята република, в която всички да имат равни права, независимо от етническата си и религиозна принадлежност. За Ден на народните будители се приема 1 ноември, денят на светеца Иван Рилски. Свети Иван Рилски е почитан като покровител на българския народ. Христо Ботйов Петков, известен като Христо Ботев, роден на 6 януари 1848 г. в Калофер и починал на 1 юни 1876 г. е български национален герой, революционер, поет и публицист. Участва в БРЦК, след това е водач на Ботевата чета. Написал е На прощаване, Хайдути, Хаджи Димитър,
обесването на Левски и много други. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от плещите си в името на свободата и за благото на цялото отечество. Свестните у нас считат за луди, глупецът вредом всеки почита. Законът е напечатан само за робовете и ние имаме пълно право да кажем заедно с Продона, че всяко едно правителство е заговор, съзаклятие против свободата на човечеството, са част от думите изречени от Христо Ботев. Любен Стойчев Каравелов, роден през 1834 и починал на 21 януари 1879 година, е български поет, писател, журналист, етнограф и национален герой. Любен Каравелов е по-големият брат на влиятелния следосвобожденчески политик Петко Каравелов. Каравелов участва в национално-революционното движение като член и председател на БРЦК в Букурещ. У нас отдавна се е появило мнение, че главната причина, която ни държи по турско иго, произхожда не от силата и не от способностите на турците, а от чорбаджийската подлост. Това е вярно като ден. Аз смело мога да кажа, че народът ще бъде принуден да изколи по-напред чорбаджиите, а после техните помощници, т.е. правителствените злодейци, казва Любен Каравелов. Неофит Бозвели, наричан още Неофит Хилендарец, роден през 1785 година и починал през 1848 година, е български духовник, един от водачите на националното просветно и църковно движение през Възраждането. Денят на народните будители сам по себе си е светлина, която ни кара да си спомним, да се поучим, да се борим и да продължаваме, да се преклоним и да подражаваме. Дано само никога да не забравяме. Поклон пред паметта на всички светци, възрожденци, революционери, творци, борци и герои, посветили себе си на любимата майка България. Честит празник!